Днеска времето лошо. Ко ще правим и тако ще правим. Сега ще кажа ко ще правим. Почваме да боядисваме тераста. Аз се подготвям, протягам се, изтръсквам се, прозявам се, да опъна малко кокърите и съм готов. Хайде не ме гледай, давай четката, валяка, ваничката, всичко маламашката. Обектът е сроков, настроението е бодро, а гладът е зверски, положението под контрол. Айде, давай да действаме, не се офлянквай. Да, точно ето и дет показваш, всичко трябва да се направи с мазюка. Няма само хората винят декор да прави мазюки и да прави лукс. И аз обичам лукса, да ми е хубаво на душата и в кривата. Айде, не ме снимай, почвай да работиш. Началник майки е тук и те наблюдава. Баш главният шеф на Венит Декор. Не те знам ко ще правиш, дали въртяна мазилка ще правиш, дали пръскана мазилка. Ама трябва да е хубаво да знаеш. И само нашата фирма работи най-чисто и най-хубаво. Облепяме прозорци да не се цапа. Ние сме хората, най-добрата фирма. Не се оглявай, търкаляй там тоя валяк. Айде, работи, грунда ти засъхва, после ще чуваме. Само сега си чудим какъв цвят да бъде мазилката. Още не сме го решили, ама трябва да изберем. Дали бежево, дали сиво. Хайде, помагайте!